Съобщение имаш. Тихо. Остави писмата. Защо? Така започна да снима, ето. И така, трябва да може да говорим само не за такива неща. И... Здравейте! Аз съм Джесус и снимам. Така. Сега. Преди да се движиш като... Не знам. Тако обърках сега някакви глупости пак тук. Така. Влязох. Той ако мога да го махна, ще ми бъде супер. Що? Ми тъй. Много ме дразни. Хайде бе. Кошар има тук. Я. Става така мизерно, бе. Бива, ама. Не, хептян зле стана. Го направи сега. Така. Стави да се снима. Добре, ама не ми харесва. Ничего стана. Една минута. Се приготвя да тръгна. Бъгна, бе! Заби! И то яката! Аре, бе! Добре. Тръгвам. Бах ти по стучата. Вземам пилета. Този панталон. Това меч. Тръгни. Аре, бе, скачай си. Тръгвам. Така. Как ме махнаха от мапа, бе? И кой те маха? Тия не знам си нещастия.